Здравейте, приятели! Днес това, което бих искала да ви представя е моя терапевтичен процес, който се нарича Space Therapy. Той е авторски, който се е раждал най-вероятно заедно с мен още от невръстна детска възраст, който започнах чрез буквално подреждане на пространството. Минах през много терапия лична, както и в един момент започнах аз самата да работя като терапевт. И в последствие видях, че комбинацията между тези две неща върши наистина чудеса, както за личностното развитие, така и за самото пространство, защото чисто технически ни е много приятно и много хубаво да живеем в такова място. И принципите, които използва тази терапия чрез пространството, всъщност е насъчетаването на вътрешното и външното. Тоест тези процеси, които са вътре в нас, се виждат абсолютно винаги в физическото пространство. И чрез подреждане, пренареждане на физическото пространство пък се случват много силно промените, които ние вече сме инициирали вътре в нас. Но комбинацията работи най-добре. Не, че терапията не работи, разбира се, че работи, но работи много по-бързо и много по-лесно тогава, когато е съвместена с пространството, което е около нас. Да, много често хората не си дават сметка, че всъщност пространството не благоприятства тези промени, които човек иска да направи. Или те може да не са промени, а може да са по-скоро начин на живот, нов, който човек иска да въведе. И тогава, когато ние позволим на средата да се променя заедно с нас, много по-бързо се случват и промените вътре в нас. Някои от най-позитивните обратни връзки от процеса, които съм имала, е на хора, които след като са преминали през целия процес, имат голяма промяна в целия начин на живот, както и имат промени, които самите те не са очаквали да се случат. Тоест това са били техни мечти, които те не са целяли да се променят точно чрез този процес, но те са се случили. Изключително много всеки човек, който е преминал през процеса, започва да се чувства много по-спокойно в средата, в която живее, да има много по-малко напрежение в взаимоотношенията също, тъй като самата среда подкрепя взаимоотношенията, а не ги изостря или обостря допълнително. Другите промени, всъщност, които са се случили, те са предимно във вътрешния свят, т.е. хората стават много по-стабилни, чувстват се в себе си, нямат желание да преследват едни неща от външния свят, които непрекъснато ни облъчват с идеята, че сме недостатъчни и че трябва нещо да се промени, за да сме стойности. А много по по-различен начин се случват промените, които ние правим за себе си през усещането за вътрешната стойност, а не чрез търсенето на такава. Аз не мисля, че има някой, за който да не е подходящо, но хора, които са минали през терапия, са минали през терапевтични процеси и се интересуват от личностно развитие, биха получили много повече от самия процес, защото има много практики, които те не са свързани конкретно с подреждането и по никакъв начин някаква връзка с дома и с вещите. Тоест хората, които са свършили тази работа, биха получили много повече. Все едно, за да видят по какъв начин пространството може да им помогне в личностното развитие. Как могат да си манифестират лесно промените, как могат да интегрират много по-бързо тези неща, които вече са научени или в терапия, или в друг вид личностно развитие. Защото пространството всъщност е като една дреха, която ние носим върху нашата енергия. И когато дрехата е подходяща, времето не ни влияе или съответно обстановката ни влияе много по-добре. Иначе това, което се случва много често е, че самата среда, в която живеем, тя не подкрепя тези промени, които искаме да направим. И ние не сме осъзнати за тези неща и се чудим, защо не става. То е защото носиме много тесни обувки, непрекъснато нещо ни боли.
непрекъснато нещо не е окей. Средата е много важно да подкрепя нашите процеси. По същия начин, както примерно скиорите имат подходящо облекло, което да ги пази, което да от студа, от удари и така нататък. И ние не само, че можем, ние трябва да го правим това нещо и едновременно с това да разрешим на пространство да е гъвкаво, т.е. то да се променя заедно с нас. Тъй като във всеки етап от живота, всеки един от нас има различни приоритети. В един момент приоритет ще е здравето, в следващия приоритет ще е партньорските взаимоотношения и не може дома да изглежда по един и същи начин. Той не е статичен. Не можем да носим една и съща дреха и лято и зима, и на бал, и в къщи, и на улицата. И затова пространството, колкото повече отразява нас и нашите нужди, които са в момента, толкова по-бързо се случват вътрешните промени. Много интуитивно бях решила да се развеждам, обаче абсолютно нямах никаква енергия да го свърша цялото това нещо. И една нова година казах тогава на мъжа ми, сега бившия, че аз ще остана сама и ще свърша едни неща. Той естествено изобщо не беше доволен. Но това, което направих, беше един ритуал, който включваше едно цялото пространство. Ритуал, в който сложих на къде искам да отида, къде съм била. Дори не съм знаела какво всъщност трябва да се прави. Бях го направила абсолютно интуитивно цялото това нещо. В пространството много силно участваше в този ритуал. Даже бих казала ритуални действия, защото не беше едно конкретно нещо. Всъщност, буквално един месец, февруари месец, вече се бяхме разделили. Тоест, аз за 2 месеца придобих тази енергия, която абсолютно бях на мнение, че я нямам. Не съм ходила на терапия тогава, не съм ходила на абсолютно никаква друга помощ, не съм имала. Едновременно с това имах малко дете в много труден период, с много, разбира се, конфликти, които тогава се случваха. И до сега по някакъв начин се чуда откъде е дошла тази енергия. И тя дойде точно от това, че аз включих пространството към тази промяна, която исках да направя. След това забелязах тази промяна. Аз не съм го направила толкова с намерение, дори не съм вярвала какви промени могат да се случат. И след това всъщност забелязах, че когато имам важни стъпки да правя, когато имам важни промени, ако не включа пространството, за мен лично нещата изобщо не се получават нито лесно, нито бързо. Но когато тези промени т.е. средата бива включена в тях и бива уважена такава каквато е, тези промени се случват буквално от само себе си. Не, през процеса не се преминава лесно. Може би единствено, ако частично не се прави пълно спейс терапи на цялото пространство, а се прави на някакви отделни части, но тогава промяната не е толкова пълна. Иначе пълното спейс терапи е изключително енергоемък процес. Като всеки един друг трансформиращ процес, не може да се направи основен ремонт, докато се яде в къщи и майсторите на главата разбиват и не, че не може, то всичко може, но цената общо взето е висока. Не е лесно, но едновременно с това, което се получава след това, не съм виждала друг терапевтичен процес, който всъщност да може да го дава. Това са много сериозни промени, които буквално е пълна трансформация на живота и понякога се случват такива трансформации, каквито самия човек той не е предвиждал, че могат да се случат. Това е както едно цвете, когато го сложиш в правилното пространство и то започва в един момент да се развива. Как ще цъфне, докъде ще цъфне, на къде ще се развие, това буквално зависи от живота. Но ние сме точно като едни такива цветя, за които пространството е изключително важно да е подходящата среда, за да можем да се развиваме. Иначе не се получават промените. Колкото и да има в нас сила и резилиенс и стабилитет и всякакви други личностни качества, ако излезем голи на минус 20, няма как да се чувстваме добре. Така че не е лесно да се мине, но цената, то е по-скоро това, което се получава в последствие, печалбата от цялото това преживяване, винаги много надвишава това, което сме инвестирали. Даже бих казала буквално в десетки, може би и стотици пъти.
процесът започва с попълването на въпросник. То е както за мен, за да си изясня аз какви са нуждите, нали, на човека, така и самия клиент да има яснота за това на къде би искал да се придвижи, какви са мечтите, които би искал да сбъдва и за какво има нужда от подкрепа от самото пространство, за какви промени има нужда от помощ. След което се начертава един план. План, в който аз имам нужда, нали, да видя самия физически дом, да видя за какво става въпрос. Между другото, Space Therapy успешно се прави и за офис, и дори за едно бюро. Може да се приложат същите, абсолютно всичко е същото. Колата също. За всякакви пространства и помещения всъщност може да се прилагат тези принципи. И след като го гледам, мога да предложа и да кажа кои помещения, кои части, кои вещи е необходимо да бъдат махнати, преместени, подредени, изместени и така нататък. В повечето случаи това е доста дълъг процес, защото сред вещите ни имат и наречените сантиментални вещи. Всички знаем, нали, че няма как 40 чаши да ни свършат някаква работа, обаче когато са подарени от някой човек, който ни е бил близък или който искал да ни достави удоволствие и така нататък, ние не можем да ги свърлим тия чаши, нищо, че не ги харесваме. И много често, всъщност, най-голяма спирачка в целия процес е тогава, когато се натъкнем на вещи, към които имаме сантиментални влечения. По-скоро има такава, нали, енергия, всяка вещ има в нея определени енергии, но изхвърлянето на вещите е много, много важна част от процеса, тъй като няма как да дойде нова енергия, ако ние не освободиме пространство за нея. Буквално чисто, както физически, ако едно чекмедже е препълнено, няма как да сложим в него каквото и да било, колкото и красива да е тази вещ, то просто няма място. Това не означава, че нещо има на нас или на нашия живот, просто означава, че ние не разбираме или по-скоро не усещаме едни процеси, които се случват с нас. И колкото по-голяма яснота имаме за самите процеси, толкова по-лесно се случват след това промени. И също така, според мен, може би един път е абсолютно предостатъчно човек да мине през този процес, за да разбере какви са принципите. И когато следва тези принципи, вече той сам ще може да си го прави в последствие, да знае, нали, каква част от средата, как да се подкрепи, по какъв начин да има място, нали, в което да се случва тъй наречения self-care, как да се грижим за себе си, какво от средата всъщност изобщо не допринася, нали, за тази грижа за себе си. Можем да искаме да спрем, примерно, цигарите и на всяка кътче да има пепелники и цигари разпръснати. Разбира се, че няма да се случи. Но ако средата го подкрепя това нещо по най-различен начин, всъщност много бързо някои неща могат да се случат. Така, изхвърлянето на вещите, след като приключи, идва момент, нали, на подреждането. Тук е тънкия момент, в който да преценим това пространство за какво да ни служи, защото едно пространство може да бъде подредено по 3000 начина, то ще изглежда добре, но няма, т.е. то може да изглежда подредено, но тази подреденост да не помага за нашия процес. Т.е. това, че нещо е подредено, не означава, че помага. Затова трябва да бъде съобразено както подреждането, така и тази цел или тази мечта, нали, която има човек, който си е поставил още в самото начало, за да може всъщност да се случи процеса, т.е. какво искаме да се случи. След което се правят тъй наречените алтари. Това са точки, в които се акумулира енергия. Това са места, на които буквално, нали, ние казваме, нали, на живота, бих искала да получа това, бих искала да придобия това знание или бих искала да преживея това нещо на символно ниво, с статуетка, камък, цвете, лист. Можем да напишем таблата на желанията, също са много добра алтернатива на тъй нареченото манифестиране. Това не е само за живота, това е и за нас. Много често, когато не сме добре, ние просто забравяме на къде всъщност искаме да отидем. И тези точки, привличане на енергия, изключително много ни помагат за това нещо.
Все едно да се върнем към нашата цел, непрекъснато да ни се напомня, да не я забравяме. И това са също места, които носят много голяма вътрешна радост. Те ни свързват с нашия копнеж. Буквално все едно го виждаме реализиран нашия копнеж. Тази енергия, нали, която ние отдаваме на тези вещи и на процеса, всъщност помага след това да се случват много бързо промените. Тоест, имаме възможност промените, които искаме да случим, да бъдат интегрирани през всичките 4 тела, които имаме, а не да бъдат фокусирани само в ментала. Или, примерно, само в енергията, нали, енергийните практики. Много трудно, изключително трудно се заземява това нещо. Но когато участват всичките 4 тела в един процес, буквално има хора, които мигновено го правят. Вещите, които със сигурност нямат място в дома, това са счупените вещи. Тези, които не работят задължително, или трябва да се оправят, или трябва да се изхвърлят. Всяка вещ, която не работи, това е една енергия, която е блокирана там и цикли. Отново и отново и отново, защото всяка вещ, за да притежаваме всяка една вещ, ние трябва да отделиме определено количество енергия. Колкото повече вещи имаме, толкова повече енергия отива за това ние да имаме вещи. А вещи, които не работят, това означава, че част от нашата енергия реално е стъкната. Със сигурност мръсните неща, които не могат да бъдат ликьосани, скъсани от 1900 Балканската война, нали, с изключение на семейните ценности, много трябва да се прецени тези семейни ценности имат ли ценност за нас. Това, че някой е определил нещо на стойност няколко стотин, хиляди, милиони или там каквато и да било цена, не означава, че това е цената за нас. Тоест, ако за нас тази вещ има стойност 0, дори и да е супер ценна като цена, която би могла, нали, да се остойности, е 100 пъти по-добре, нали, да бъде продадена, тези пари да бъдат инвестирани, нали, по някакъв друг начин или да се съхрани на място, което не е в средата, в която живеем, защото за нас това само ще харчи енергия. По никакъв начин не е окей. Сантименталните вещи, които не ни свързват с добри спомени, също не са хубави да се притежават. Дори и те да са подарени от човек, който е важен, нали, за нас. Ако те не ни носят на нас радост, е по-добре да си поставим границите и да кажем: много съжалявам, аз с теб, нали, много те уважавам, обичам, там какъвто е процеса, но тази вещ на мене не ми е потребна или не ми харесва, или да се заяви, нали, че всъщност това няма връзка с чувствата, нали, към съответния човек, защото много често ние се идентифицираме с вещите, с материалните неща, както и хората, които са ни ги подарили, те също се идентифицират. Значи, ако не харесваш подаръка от даден човек, това означава, че не харесваш мен. А тези неща изобщо нямат връзка. Затова е хубаво да не робуваме на чужди вярвания, а всъщност да следваме себе си, защото вещи, които не харесваме, може би единственото изключение от това нещо е някоя вещ, която действително върши много работа, нали? Тоест тя е грозна, нали, в кавички по някакъв начин за нас, но пък ни върши много работа и съответно ние не можем да я заменим. Има доста скъпи вещи, нали, или инструменти и така нататък, които няма как да бъдат заменени. В смисъл, буквално те такива се произвеждат, няма други. Така че, може би това е единственото изключение. Иначе вещи, които не харесваме, не е окей да ги има в енергията ни. Мисля, че Space Therapy е най-подходящ за хора, които се занимават с личностно развитие и в момента минават през терапевтичен процес или са минали през много терапевтични процеси и в момента имат нужда от едно ново ниво или допълнителна промяна, нали, която да разгледа вътрешните процеси, които имат нужда от промяна, вече през физическото пространство. Защото ние много често обичаме и себе си, нали, да лъжем, да се самозаблуждаваме, да се самонавиваме за най-различни неща, обаче няма как да се излъжем, че ни е наводнен хола. Буквално смисъл, трудно, нали, има и такива хора, но много трудно. И много често, абсолютно винаги всички процеси, които имаме да работим, те се отразяват по един или друг начин в пространството. И това не зависи от нас. Като, например, много често ни се пука дадена тръба. Много често ни се разваля казанчето в тоалетната.
със сигурност това означава, че има потиснати емоции, които не са отработени. Да речем, неудобна е кухнята. Не можем да готвим, защото не ни е удобно. Не искаме да направим буквално елементарни промени, нали, които са свързани, защото еди какво си, еди що си, партньора ще се разсърди, пък някакъв друг проблем, пък майка ни тази печка много си обича, нали, тя ни е завещала и сега, нали, какво ще направим и така нататък. И всъщност това блокира нашата енергия. И тези хора, които минават през терапевтични процеси, много бързо всъщност ще могат да видят как тези процеси, които ги има вътре в тях и не са отработени, нали, до момента, те се манифестират в физическото пространство и когато съзнателно започват да се оправят и в физическото пространство, това помага на вътрешния свят да си каже: окей, аз може би това ще трябва да го преместя тук, аз може би това ще трябва по еди какъв си начин да го правя. И също така, когато осъзнато започнем да действаме в тази област, примерно да речем чупим чинии много често, докато ги мием, или докато ги прибираме в миялната, няма значение, но когато започнем осъзнато да присъстваме в това и можем да забележим тези процеси, които и в живия живот ги правим, нали, т.е. окей, аз неосъзнато тук, когато да речем някой ми говори, аз спирам да наблюдавам какво правя, или прекалено много си мисля за някакви неща, или много се гневя, когато, нали, мия чини и така нататък. Т.е. започват едни процеси да още по-ясно да се виждат и много по-лесно след това е те да бъдат променени, също така и да Space Therapy много помага за осъзнаването, за осъзнатостта не само в процесите, но и в личния живот, в това ние да някакси да се отпуснем в себе си, да се отпуснем в пространството, то да стане място, което подкрепя нашата промяна, а не непрекъснато да смятаме, нали, че трябва да се прави поредното нещо отново и отново и отново, за да бъдем цели, качествени, стойностни и така нататък. Но и този процес изключително много помага за отпускането, за релива, който всеки един от нас има в най-различни сфери. Много често ние не си даваме сметка, че това е заради пространство, което изобщо не е подходящо за нас, за процеса, през който преминаваме или за там, на където, примерно, сме се запътили. Ако пространство не подкрепя нашите мечти, много трудно да бъдат постигнати. Не, че е невъзможно. Нали, цветя изникват и на средата на тротуара. Просто е с цената на изключително много усилия, което понякога просто не е нужно да правим. Така че, ако ви откликва това, което чухте до сега, имате нужда от такива промени или бихте искали да подкрепите терапевтичния процес, който вече преминавате, може би просто ви е интересно да чуете повече, ще се радвам да се свържете с мен в Instagram или по Viber, както за вас е по-подходящо.